Сред красивата и плодородна розова долина, между планинските вериги на Стара планина и Средна гора, под много слънце и синьо небе се е разположил един древен български курорт – Павел Баня. Град на целебна минерална вода, позната от древността. В сърцето на историята, в царството на розите и водата се намира балнеолечебен хотел Павел Баня, който е част от групата хотели на Pro EAD и работи по програмите за рехабилитация на НОИ, както и на свободен прием. Хотелът е прекрасно място за успешно лечение, подчинено на магията на минералната вода. Термоминералната вода в курорта е от 7 естествени и сондажни източника с температура на водата от 50 до 61 градус. Хотел Павел Баня действа специализирани лекарски кабинети, балнеохидротерапевтични сектори за провеждане на необходимите лечебно-профилактични процедури. Минералната вода в Павел Баня наистина е много известна и най-характерното за нея е, че възстановява костните структури. И затова на първо място като показания са фрактурите, счупванията на костите. След това съставните проблеми и проблемите на гръбнака, дископатиите, дисковите херни. Състава е хидрокарбонат на натриева тя с много флор и малко радон, който транспортира всички тези вещества в костите и възстановяването на костната структура става значително по-бързо. И в комбинация с другите методики получаваме добри резултати. Другите методики са индивидуални гимнастики, групови гимнастики, физиопроцедури и се получава много добър ефект. Хората го чувстват върху себе си. Случаите са най-различни от счупване на пръст, счупване на глезен, счупване на крак, счупване на ключица, дискови херни, има и с парапарези хора, които възстановяват до известна степен зависимост от травмата на гръбначния мозък. С това сме известни, известни сме с уникалната методика екстензия на, при дисковите херни, подводна и суха също, както на шин отдел, така и на ломбален отдел. Можем да кажем, че има един вид школа рехабилитационна, която всъщност е втория значим фактор след минералната вода. Значи персонала, обученият персонал, рехабилитаторите, лекарите, сестрите, всички, които участват в лечебния процес, са много добре обучени. И това също дава резултатите, защото при една контрактура, примерно на лакът или на коляно, работата е индивидуална. За леките и средни степени на дискова херния, методиката е изумително добра. Без операция хората се оправят. И след това всяка година идват за една профилактика. Центърът за рехабилитация включва балнеоводолечебен сектор с 30 броя вани, включително за подводна екстензия, подводен масаж, въздушно-вихрови вани и хидрогалванични вани, закрит плувен басейн с минерална вода за лечебна и подводна физкултура, сауни и солариуми, открит плувен басейн за възрастни и за деца. Кинезитерапевтичният сектор е предназначен за лечебна физкултура, групова и индивидуална, лечебен масаж, ръчен и апаратен, механотерапия, фитнес зала. Топлолечебен център, който включва парафинолечение. Физиотерапевтичен сектор с 20 кабини за електро- и светлолечение. Диагностичен сектор с рентгенов кабинет и кабинет за изследване на костна плътност, лазер терапия и иглотерапия. Антицелулитно лечение и ирисова диагностика. Основните показания за лечение в балнеолечебен хотел Павел Баня са: заболявания на опорно-двигателен апарат, дегенеративни и възпалителни ставни заболявания, травматични и ортопедични заболявания, болестни изменения на гръбначния стълб, заболявания на периферната и на централната нервна система, състояния след изгаряния. Успешно се повлияват хронични гинекологични заболявания, укрепване и закаляване на организма в рамките на общата профилактика, проявленията на възрастовата остеопороза и флуорна кариес профилактика. Използват се различни рехабилитационни форми на външно балнео и хидротерапевтично лечение в вани, басейни, подводен душов масаж, подводна кинезитерапия, инхалации и иригации,
билкови и лекарствени вани, слънчеви бани. Препоръчва се лечебен масаж, механотерапия и лечебно-спортни игри, електро- и светло лечение, подводен ултразвук. Но над всичко стои изключителният професионализъм на медицинския екип. Дойдох с две патерици, много трудна подвижност на десен глезен. Аз съм много впечатлена и много благодарна на всичките тук в Павел Баня, защото попаднах на един невероятен рехабилитатор, който върши чудеса с крака ми. Водата е много лечебна, самото ходене в нея, упражненията, подводната гимнастика, която правим, е уникална. Правила съм и други процедури тук, като включване на ултразвук във вода, тангентори също, базата е много на ниво, много съм доволна. Вчера беше 8-ми ден и от вчера вече съм без патерици. Да, на 8-мия ден от идването си тук ходя без патерици. Вече трета година съм тук след моята тежка операция на дискова херния и благодарение на процедурите, които правя, доставям радост и удоволствие на публиката. Разбира се, това е удоволствие и радост за мен. И ще продължавам да идвам, защото има невероятни ефекти. Чувствам се добре, защото се усещам, че съм част от природата. Пак ще дойда тук, защото хотел Павел Баня за мен едно усещане на светлина. Хотелът предлага 500 легла, разположени в 221 стаи и 33 апартамента. Стаите в хотела са оборудвани с кабелна телевизия, хладилник, климатици. Осигурен е охраняем паркинг. Хотелската база е достъпна за хора с увреждания. Хотелът разполага с три ресторанта. Ресторант България със 180 места и терасовидна лятна градина. Ресторант Лагуна, 80 места и лятна градина. Панорамен бар-ресторант, конферентна зала и спортна база. Непосредствена близост до Павел Баня е един от най-красивите и големи язовири в страната – язовир Копринка. Сред царството на розите и водата, язовирът е желана дестинация за допълнителен отдих и развлечение на гостите на хотела. Благодарение на вълшебните извори и професионализма на медицинският екип, балнеолечебен хотел Павел Баня се смята за едно от най-добрите места у нас за провеждане на балнеолечение и профилактика.